да му разкажем историите. Герои, кралски герои, да, герои кралски. Аз от главеда малка котка спасих. Аз роя пчели за миг окрутих. Ранен, добър дух, аз успокоих. Герои кралски. Аз измъкнах кон след обете от час. Аз склоних пък крал да даде втори шанс. И кралството спасих неведнъж, а дваш. Герои кралски. Герои кралски герои, да, герои кралски. Герои кралски герои, да, герои кралски. Трябва да сме честни и добри и да сме много смели винаги. За героите ти бързо се приготви и там на стената постави ни ти. И доказваме ви сега, че сме важна част ние от света. Магия, владени, чудеса, о да, това ни превръща в герои. Да, в герои. Чакай, повтори. Каза, че си спасила кралството 2 пъти? Да, страхотно си, моя герой. Ами ти, Зейн, какви героични дела си извършил? Аз ли? О, аз нищо героично не съм извършил. Май няма да се озова на тази стена. Напротив, ще се озовеш. Просто трябва да си готов за момента, когато някой има нужда от герой и ти да бъдеш този герой. Добре. Ако вярвате в мен, то може би ще поема и аз по стъпките ви. А после с хиляди почести ще съм като вас по тези стени. Трябва само да измисля план. Героят вътре в мен ще видя, да знам. Сега имам шанс да съм много голям. Далеч ще изгоня дракона сам. Това е чудесна идея. Да. Ако ти не успееш, Зейн, аз ще се погрижа този дракон да ни остави на мира. Не, аз ще се справя. Вероятно. Може би. Той ще успее да се справи, Деван. Мога да дойда с теб, Зейн, да бъда твой кралски помощник. Добре. Благодаря, София. И ще сме... Герои, кралски герои, да, герои кралски. Герои, кралски герои, да, герои кралски, да, герои. Хайде, София, да влезем в омагьосаната гора, да прогоним дракона и да спасим междучасието.